Български ученици с отличие от престижния конкурс на Националното космическо общество в Съединените щати. Проектът им Галантус, който показва могат ли и как да се отглеждат растения в космоса, спечели първото място. Това е стая, в която се отглеждат растенията с техниката аквапоника. В нея има аквариуми, върху които се отглеждат растенията. Трябва там целият кислород, вода да симулираме гравитация и доста интересно, защото ще произвеждаме и различни култури, които тук си имаме на Земята, като жито, царевица. От любопитство Елица и 11 нейни приятели започват проекта. Трудно беше винаги да намирам време, защото винаги се срещахме след часове или отделяхме време вечер да работим. Без очаквания изпращат Галантус на Националното космическо общество. В конкурс над 9000 участници и 1600 проекта. 4 месеца по-късно идват добрите новини. Преди няколко дена се събуждам сутринта и ми се обажда приятелка, че сме на първо място и просто щях да ревна от щастие. Идва и покана да представят проекта на Конгреса на Националното космическо общество в Орландо. Средства за виза, за самолетни билети, за настаняване, храна, не по-малко от $20,000. В първа английска гимназия, където учат 9 от 12-те автора на Галантус, ще открият дарителска сметка. За BTV новините Габриела Кераметчийска.